По традиция зала Арсенал бе изпълнена до крайен предел. Домакините от Казанлък започнаха по-добре срещата и имаха 4 сетбола при 24-20. Последва серия от 6 точки за гостите от ЦСКА за 24-26. Състезателките на Юлия Иванова спечелиха и втората част, но след това подкрепените от около 800 зрители домакини започнаха да играят все по-добре и изравниха резултата при 2-2. Все пак червените показаха по-здрави нерви в тайбрека и го спечелиха с 15-9. Като най-резултата на игрището завърши Ралина Дошкова от победителките с 21 точки, а Мария Филипова добави 12. За домакините Веселина Григорова записа 20 точки. Аз не отчитам моята игра като добра, щом отбора не е победил. За мен е важно отбора да бие и независимо дали аз съм направила 20, 30, 50 точки, това е просто без значение. Малко не ни достигна, но мисля, че в продължение на работния ни процес нещата ще се оправят и всичко ще е окей. Коментар за мача направи и треньорът на домакините Петър Дочев. Това, което направихме първия гейм, беше, нека да кажа, по-трудното. Да загубим гейм с 5 точки разлика. И това е защото нещата трябва да се довършват до край, а не да си мислим, че сме постигнали нещо. Разочарован съм от мача, съм разочарован не толкова от резултата, колкото от това, което ние поднесохме като отбор. Два основни елемента, върху които се акцентираше цяла седмица, бяха под всякаква критика, това бяха сервиза и посрещането. Надявам се някога да доживея този ден, в който този отбор ще започне да играе с самочувствие срещу отборите, които излиза, за срещу отборите, срещу които се противопоставя. Никакво самочувствие, страх, и това всъщност допринесе много за победата на ЦСКА. Следващия кръг във вторник, волейболен клуб Казанлък гостува на лидера в класирането Левски. Казанлъченки заемат четвърто място във временното класиране.